Ако искаш да усетиш духа на Валенсия за няколко минути, това видео е точно за теб. Ще ти покажа моите топ 5 места, които просто не бива да пропускаш. От древните градски порти до великолепната катедрала, малкият кокетен централен площад и два уникални музея, които разкриват историята и изкуството на този невероятен град. Готов ли си? Да започваме! Днешната обиколка ще започне от средновековните кули. Във времето тук е започвала и средновековна Валенсия. Входът е само 2 евро за тази забележителност, а ако случайно решите да я посетите в неделите или в някой официален почивен ден, входът е безплатно. Но се пригответе с много енергия, защото тук има много стъпала за катерене. Торес де Саранос са едно от онези места във Валенсия, които не можеш да пропуснеш. Двете огромни каменни кули се извисяват на ръба на стария град и веднага грабват окото. Хем са внушителни, хем носят приказен дух от средновековието. Построени са още през 14 век като част от крепостната стена на града. През тях е минавал основния вход във Валенсия от север, от към планините. Затова и се казва Серанос, на името на хората от този район. Днес кулите са като портал към миналото. Можеш да се качиш по каменните стълби, да се разходиш от терасите и когато стигнеш до върха, просто спри за малко. Оттам се вижда целият стар град с куполите, тесните улички и дори част от парка, където някога е минавала река. По залез гледката е особено красива. Меката светлина прави камъка златист и всичко изглежда малко по-магическо. Интересно е, че Торес де Саранос не са били само отбранителни. Използвани са и като тържествен вход за крале и важни гости, а по-късно, доста неочаквано, са станали и затвор. Но не какъв да е, а специално за аристократи и по-важни личности. И дори по време на Испанската гражданска война, тук са били скрити ценни произведения на изкуството от музея Прадо, защото се е вярвало, че това е едно от най-сигурните места в страната. Втората ни спирка за днес е централния площад, където е именно и сърцето на старинна Валенсия. Около нас има красив фонтан в римски стил, както и градската катедрала, която след малко ще посетим, малки интересни кафененца и ресторанти, където може да опитате от испанските вкусове. Пласа де ла Вирген е едно от най-красивите и живи места в сърцето на Валенсия. Това не е просто площад, това е сцената на града, където миналото и настоящето си подават ръка. Около теб се сякаш насложени пластове от история, архитектура и ежедневен живот, който тече с испански ритъм. Бавно, шумно и с много чар. Когато стъпиш на площада, първото нещо, което ще те грабне, е невероятната смесица от сгради. От едната страна се извисява катедралата на Валенсия, величествена, каменна и пълна с легенди. До нея е красивата базилика де ла Вирген де лос Деспарадос, посветена на покровителката на града, много обичана фигура за местните. А от другата страна се вижда част от стария римски форум. Ей така, просто се седи там от хиляди години. Това място буквално диша история. В средата на площада има един фонтан, който определено си заслужава вниманието. Той изобразява река Турия като мъжка фигура, заобиколена от 8 жени, символизиращи различните канали, с които се напоявали земите около Валенсия. Денем около фонтана ще видите улични музиканти,
туристи с фотоапарати, двойки на разходка и възрастни хора, които просто си говорят и наблюдават живота. Следващата ни спирка е ето тази уникална катедрала, която се намира зад мен. Тя е градската катедрала, най-голямата, с най-внушителни размери и разбира се, най-разпознаваемата в града. Катедралата на Валенсия е едно от онези места, които те хващат веднага. Внушителна, с векове история и с онова специално усещане, че си попаднал някъде много значимо. Официалното име е Катедрал де Санта Мария де Валенсия. Тя стои гордо в сърцето на стария град и събира в себе си толкова много стилове и епохи – готика, барок, ренесанс, че всеки ъгъл може да ти разкаже отделна история. Една от най-интересните неща в катедралата е, че се говори, че тук се пази самият свети Граал – чашата, с която Христос е пил на тайната вечеря. И макар да няма категорично доказателство, самата мисъл придава на мястото мистична и специална атмосфера. Влизайки в катедралата, няма как да не забележиш красивите витражи, детайлната украса и онази тишина, която те кара да се замислиш за времето и историята. Сградата е истинска мозайка от изкуство и религия, където всяка каменна плочка е част от хилядолетна приказка. Ако си във Валенсия, не пропускай да отделиш време за това място, за вълшебна атмосфера, богата история и гледки, които не се забравят. Знаете, че господарят няма как да мина и на всяко едно място магнитите бяха по 2 евро, по 3 евро, а тук погледнете само за 90 цента може да намерите и бих казал, че са доста красиви. Ето да видите какво купих, различни магнити. Че вика това бебе. Той човека ги опакова, де. Едното е такова магниче, другото е такова. Тук взех също така един напръсник. Не мога да ви ги покажа хубаво, защото нали... И си взех един разделител за книга, защото книгата, която чета напоследък, нямам разделител и със салфетка си я отбелязвам докъде съм стигнал. Така че ето тези неща взех и представете ли, само 6 евро струваше всичко. Доста добри цени можеш да намериш, но не на централния площад, ами в малките улички на Валенсия. Сега вече със следващата забележителност е време да се върнем няколко дена назад. Сградата, която се намира точно зад мен, е включена и в списъка на ЮНЕСКО. Тук в миналото са извършвали най-големите и най-важни търговски дейности. La Lonia de la Seda, или по-лесно казано пазарът на Куприната, е едно от най-уникалните места, което веднага те пренася назад във времето. Представи си голяма, действаща сграда от късната готика, построена през 15 век, когато Валенсия е била един от най-важните търговски центрове в Средиземноморието. Точно тук са се случвали всички важни сделки и преговори за търговията с куприна, текстил, подправки и още куп стоки, които са движили икономиката на града. Това място е като гигантски дворец, изпълнен с каменни колони, които изглеждат като дървета
с разперени клони, поддържащи високите сводове. Тази архитектура не е само красива, но и много впечатляваща, сякаш си в средата на приказна горска зала, но от камък и средновековна магия. Вътре се усеща онзи дух на миналото, място, където са се срещали търговци от цяла Европа, където са се подписвали договори, където е виреела икономическата сила на Валенсия. Днес Ла Лония е обявена за световно културно наследство на ЮНЕСКО, което говори колко е важна и ценна. И ако обичаш история, архитектура и онова специално усещане, което те връща назад във времето, това място ще те очарова. В миналото тук местните не са търгували единствено само с платове. Много местни занаятчии са произвеждали и керамични съдове за Европа. Заради това следващата и последната спирка за днес, това е музеят на керамиката, който се намира зад мен в една доста красива и интересна сграда. Музеят на керамиката във Валенсия не е просто музей. Това е едно истинско пътешествие във времето, изкуството и аристократичния разкош. Намира се в една от най-впечатляващите сгради в града – бившия дворец на маркизите де дос Агуас. Тук е изложена богатата колекция от керамика, която разкрива хилядолетната традиция и занаятите във Валенсия и региона. Витрините представят всичко – от груби глинени съдове, използвани в селските домакинства, до изящен фин порцелан, украсен със сложни мотиви и съвременни арт-интерпретации, които доказват, че керамиката не е изгубила своята сила и днес. Изключително интересни са и възстановените кътове от старинни кухни, бани и дневни. Места, които разкриват как изкуството е присъствало дори в най-обикновените ежедневни дейности. Керамични мивки, декоративни печки, ръчно рисувани плочки, всичко това показва колко тясно свързани са били естетиката и функционалността. Разходката из музея е не просто културно преживяване, тя е потапяне в една отминала епоха, която оживява пред очите ти чрез красотата на архитектурата, изкуството и вниманието към детайла. Това е място, където се срещат изкуството и историята, традицията и съвременността, миналото и бъдещето и го правят по един наистина възхитителен начин. Това бяха моите топ места, топ 5 в Стария град, приятели. Надявам се да са ви харесали и ако сте тук, задължително ги посетете. Разбира се, има и много други интересни места, но тях ще ги видите в друго видео. Примерно като от аквариума, в който отидох специално да видя белугите, даже има вече качено видео там. Също така биопарка и има просто Валенсия какво да предложи за всеки. Надявам се това видео да ви е харесало и ако е така, абонирайте се за канала ми Скамбанката, за да не пропуснете нито едно, защото това лято ще ви очакват много интересни влогове. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас следващата събота.